Добре дошли вече в поредицата на Може да пея, понеже сега отказах част парт 1, т.е. парт 3. Доскочам за английския и започнах да пея и ми стана по-забавно и реших да пея. Така, пускам жива за малко. Лина току-що се пусна сама, обаче тя беше видеото на 15 секунди. Махнах и сега от начало ще пусна песента. О, между другото, сега ще си махна слушалките и вие чувате. Просто ще ги изключа, няма да ги говоря. Ого, то вече стана 1 минута. Стоп. Той винаги казва ми да и казва за теб ще умра. Ми се ядосва и плако докосваме, сякаш ще се разтопя. Не дава да ходя сама, спестява ми я ти тъга. Нещо той чувства, той мълчи, иска да видя искра. Че да полим като получава, всичко от него почва да бяга. Бягам от него, бягам от него. Ome го и пита да ми трябва, да запи и на него мисли. Добър той, но той не е ти. Люби по мен, държи се като фен. Малко бърдачим си. Хайде бе, ще спря. Че разбирам пълно, нека е гадно, да се почувствам жива за малко. Момче сещаш, че знам, че се сещаш, да ми да я спи да ми тестваш.